Дами и господа, надявам се, вече сте готови за парчето, разбило музикалните класации и събрало над 30 милиона гледания в интернет. Чорна пантера и Небезао! Твое тело просто секс, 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 секс. Мы едем на белом Мерсе, СОС. Допиваю последний кес, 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 кес. Эта девка кричит мне, СОС. Она черная пантера, в черном панамере. Мои черные манеры, мои черные намерения. Эту суки я ставлю два раза. Эта сука захочет сразу два в разу. Эта вечеринка два сразу. Ту-ту-ту-ту. Она черная пантера в черном панамере. Шелковое платье этой ночи нам не хватит. Черная пантера в черном панамере. Стонные объятия, детка, на моей кровати. Черная пантера в черном панамере. Тебя буду первой, что знаю, что сниму тебе в твои платье. Для тебя я тот самый тип, что может подняться, просто знай. Губы твои сексы, к ним внимателен. Детка, пантера, уже время, пора раздевать тебя. Крачко, погледни тук какво става. Едно време имаше розовата пантера Пинко. Сега направо ме е срам да гледам. Почакайте, бе, почакайте. Чакай, на мен ми хареса, бе. Така ли? На мен ми хареса. Я пантерите изолирани вкъщи в джакузито. Карантина вкъщи в джакузито. Аплодисмент за Фънки Мантис. Ми как? Приличиш на таркан. Спасибо большое. Спасибо большое. Ти, между другото, си наясно с руски език. Ами, беше по задължение. По задължение. Да, били превел част от текста тук, ако може. Направо целият текст. Искам целият текст. Целият текст, ама цензурирана версия. Черная пантера, черная панамера. Това е на руски. Пантера. Защо това слагаш цензура? Отговор. Откъде идвам? Откъде идва? Не знам, аз... Америка. В България, това са Съединените щати, никой няма го пусне по телевизията. Верно ли? Абсолютно. Няма да пусне това парче. Аз съм чул такива текстове, не съм сигурен. И аз вземи си го преведи. А? Ми ти не мога, издара, аз толкова хубаво говореше руски, сега изведнъж... Говорихме с Дара, с теб. Да чуем какво мисли и журето. Кико вика, забихме в това. Е така би го, ай стига, забихме. Да. Добре, Юли. Така ме окуражи да продължа. Гледат ни деца заради това. Да, така аз, ме окуражи да продължа нататък. Искрено те съжалих. Къде отива в този свят, след като това е хитово парче, не знам. Хитови не, за мен е... Нямам думи. А текстът беше...
Добре, да. За имитацията кажи. Ета и суке, и аз ставлю два раза. Ета, хо, ета сука... Стирва. Абе, деца не гледа, спрети се, бе. Сразу. Абе, да. Ама... Сука... Да, не, не е за телевизията. Добре. Ставлю два раза, чак толкова, веднага кучка. Ще взема два пъти. Куч. Куч. Тази филибидит да. Иска двама веднага. И после има Two Brothers и така нататък. Ами да, тя. Женско куче, сука бе, Юле, какво? И аз ще ти бъда първия. За тази вечер. Абе, това е, това е песен за Animal Planet като цяло, да. А как се справи? Да, Кико, ще задам този въпрос. Как се справи? Това е мой въпрос. Сега ми хрумна. Как се справи Димитър? Казах ли го хубаво? Димитър Маринов, как се справи? Юлиан. Въпреки, ще съжалих, се впечатлих от, се впечатлих от енергията и желанието да изпълниш това произведение, да го наречем. Това е произведение. Много хубаво. Произведение. Да, парче бе в... Аз ще ти кажа какво съм много впечатлена. Този господин, как се казва, защото нямам очила, а как се казва... Небезал. Да. Малко, извинявай, да. Само малко ми липсваше повече, но ти си много фин човек. Тази вулгарност, която има тия младеж. Нещо много интересно ти казваш в момента, но искам да го кажа на всички. Има два вида руснаци. Когато става въпрос за мутри и бандити. Този типичният небазал е точно от тези руски бандити, които обожават изкуството. И когато стане въпрос за изкуство, там е една друга дилема. Странно е, и че не това моличе, търсих аз. В изкуството, да. Неговото изкуство не моличе. Аз ще ти кажа какво много ме впечатля. Аз съм сигурна, че този господин... Небезал. Никоменъж не е изпял тази песен на живо през живота си. Аз съм абсолютно убедена в това нещо. Че той защо? Защото това е такъв тип музика, която не се налага много да се изпълнява на живо. Убедена съм в това. Даже ефекта, който той има на високия регистър в записа, защото там той пее с един ефект, който е през цялото време на гласа му. Даже това успя да имитираш. Благодаря. И то без ефект, защото ние даваме през ефект. Всъщност са трима души, които пеят. Не. Той пее само първата част, после и друг успя, и после... цялата тази градация, всичкото това, което не съм сигурен, че той може да си го направи така на живо, ти успя да го направиш тук на тази сцена за благодарение на този човек там. Етиен Леви! Етиен Леви. Фънки! Много добро изпълнение, пресъздаде образа много добре. И изглежда просто си актьор и знаеш какво да правиш. А парчето, кефлите фънките, защото... Ей, това е. Та, вече ще заспи с него. Благодаря на журито. Той въпрос, между другото, е мой. Не би е подарен слушалката. Това е първият ми въпрос, който задавам от 8 сезона. Благодарим на журито. За Димитър като небезал. Гласувайте на номер... А това ми го пише. Няма нищо. Така, че като е цяло нищо не правя. Номер 17-738. Още веднъж аплодисменти за него. Искам да водя... Витак, заповядай на мястото си. Аплодисменти за Витака. Уважаем!